Здравейте, правя ново включване с GS-а. Ще ви покажа как изглежда в момента, какво съм му направил до сега и какво предстои да му направя днеска. Ето го мотора как изглежда. От последния път, в който сте го виждали, промяната е нови стикери. Сложих му чанта на резервоара, което реално не е резервоар, резервоара е тук. И не съм променял нищо друго. До момента за месец и половина, почти 2, съм му навъртял 3000 км. Моторът е супер, удобен, върви навсякъде. С един човек харчи 4,5, с двама 5,5, с средна скорост, може би 90 и максимална 120. Защото след това вече не е толкова безопасно, приятно и удобно да се кара. Какво предстои да направя? Взех му от Givi ролбари, но интересното е, че модела в Google го дават от 2008 до 2018, което е голям диапазон. По форумите и по други източници пише, че няма кой знае какви разлики. С годините подобряват леко разцветки, с лютата. На задния пиньон са му удебелили болтовете за по-голяма сигурност. Резервоар имал някакви дефекти, образува пукнатини, дефекти фактически на този модел 2009, но надявам се аз да нямам такива проблеми. И не би трябвало да има някакви други същински разлики. Обаче в сайта на Givi ролбарите започват от 2013 до 2018 за този модел F800GS. Аз не намерих повод за притеснение. Обаче като дойдоха, стана следния проблем. Слагаме ролбара и отляво и отдясно. Съвпада на два от отворите, ама на третия отвор не съвпада, който реално е на рамката, защото двигателя на снимката в сайта е същи като моя, както се очаква. Ето тук са има отвори в двигателя долу, има тук отпред и като дойде горе на рамката, където е тази тапа, се маха и се слага едно като анкер. Е този отвор идва така напред, а трябва да дойде още малко назад. Сега ще направя един пробен монтаж да видите как идва и ще ви кажа каква ми е идеята. Е, тази тапа се маха и ще ви покажа за какво става въпрос. Ето сега. Сложил съм го на отвора на картера, тук отпред, и сега като го подравним и го сложим до край. Ето го анкера, където влиза в рамката и планката застава 1 см напред. Сякаш ето от тази планка трябва да се сложи огледално и ще стане перфектно. Реално това е и целта за деня. Тук ще се прережа с флекса. Тази планка или ще я сложа от онази страна, или ще я обърна огледално. Най-вероятно ще я сложа от другата страна, а от онази страна е същия проблема. Ще го сложа от тук и така този отвор ще дойде малко по-натук. И реално всичко друго ще съвпада. Отпред съм направил опит. Реално другия ролбар се съединява. Е тук в средата с този. И всичко ще стане. Ето сега го монтирах с отрязана планка. Завъртял съм я на огледало на 180.
Всъщност това е планката от другата страна. И ето сега като я сложиме, така че тук долу да е равно. Ето сега ще я зашия ето така и сега носи за този мотор. Ето го и крайния резултат. Всичко е сглобено. Ето как се получи. И как изглежда мотора. Доста по-яко. Доста по-широк. Много интересен. Тук има едни чантички, им слагат, става още по-дебелашко. Аз не знам дали ще слагам чантички. Но определено мотора стана много по-добре. Е така изглежда отгоре. И е доста здраво.